Екипът на детска градина Юрий Гагарин посрещна своите партньори по проект Малките фермери срещат почвата, растат и ядат. Той включва партньорство за обмен на различни знания и умения. Целите на проекта са децата да придобият представи за земеделския труд, за отглеждането, засяването и отглеждането на зеленчуци, плодове на различни растения. И също и обмен на култури между различните държави. Стори ми се, че има и деца, не само учители този път. В проекта са включени и деца. Днес тук при нас са деца от Румъния, те са детска градина, Турция и по-големи ученици от Гърция. Партньори по проекта са държавите Турция, Гърция, България и Румъния. Проектът е насочен към земеделието и ние искаме да зародим в децата любов към природата и по-специфично към отглеждането на различни земеделски продукти, защото това е от изключителна важност за тяхното бъдещо развитие. А за този прекрасен град, в който сме в момента, не мога да кажа още много, защото съвсем скоро пристигнахме тук, в Казанлък, но сме очаровани от малкото неща, които успяхме да видим и се надяваме да успеем да усетим още от неговата магнетична обстановка. Чрез изпълняваните дейности по проекта всички партньори очакват професионалния опит на учителите да бъде обогатен с нови техники и идеи, както и да се подобрят техните езикови умения.